БСП и ГЕРБ на балотаж за кметския пост в Шумен. Окончателните резултати на първия тур отредиха на кандидата на БСП професор Христо Христов първото място. Той получи 26,74% подкрепа или 6814 от гласовете. Професор Георги Колев от ГЕРБ събра 21,56% или 5495 от гласовете. Още с нощи професор Христов коментира междинните резултати. Резултатите, които получихме, ги очаквахме, защото положихме много усилия в тази предизборна кампания за балотажа. Очаквам хората да повярват в нас и да ни изберат отново. И да поемем местното управление на Шумен в посока да направим града ни един чист и подреден град, подреден Шумен, привлекателен център за младите хора. Професор Георги Колев благодари за подкрепата на първия тур. За нас резултатът е нормален. Мисля, че като първа политическа сила, нормално е представителя на ГЕРБ да отиде на балотаж. Така че се надявам на здравия разум в неделя и пак официално мога да обещая, че това, което сме заложили в нашата програма, за просперитета за Шумен, инфраструктура, озеленяване, осветление и така нататък, подобряване живота на нашите съграждани. Давам дума, че ще изпълним. Вотът на шуменци отреди третото място за Венцислав Венков, издигнат от левицата. Той получи 9,64%. Венков определи представенето си като достойно, но разочароващо. Бихме искали да бъде по-добър, защото смятаме, че имахме капацитета да го постигнем, но не успяхме да се справим с финансовата мощ на победителите в тези избори, които вложиха изключително много средства, които ние нямаше откъде да вземем. И от друга страна, може би не разчетохме правилно някои сигнали на хората, с които се срещахме. За предстоящия балотаж Венков заяви, че вероятно ще посъветва симпатизантите си да гласуват по съвест. Четвъртото място в изборите за кмет избирателите отредиха за Николай Колев от Продължаваме промяната Демократична България. Той събра 9,37%. Колев отказа да коментира резултатите на този етап. В изборите за общински съветници обаче ГЕРБ изпреварва БСП с 64 гласа. Листата на БСП са подкрепили 18,71%. А ГЕРБ са събрали 19,02%. Третата най-многобройна група в Общинския съвет ще бъде тази на Продължаваме промяната Демократична България, които събират 9,66%. Следват Левицата, ДПС, Възраждане и местна коалиция ДБГ. Независимият кандидат Павел Павлов е получил 5,45% подкрепа. Изключително висок процент невалидни бюлетини в изборите за общински съветници показват резултатите от вота почти 15%. Гласували за кмет на общината са 34% от имащите право на вот. Там недействителните гласове са под 3%.